Съжаление, горчив привкус идва и от поредния пътен инцидент с блъснато дете на пешеходна пътека. Този път случаят е от Козлодуй. Майка и 5-годишното и момиченце пресичат на оживено кръстовище, когато колата ги връхлита. След удара шофьорът е избягал, съобщават от полицията, а Маргарита Стефанова е на мястото с още детайли около този пореден пътен инцидент. Марги, здравей! Здравей! Инцидентът е станал ето на това оживено кръстовище в центъра на града. На метри се намира общината. Майката на 34 години и нейното момиченце на 5, хванати за ръце, пресичат ето тази пешеходна пътека, когато автомобил излиза от срещната улица, прави завой надясно, влиза в пешеходната пътека и ги засича. В един момент самото дете се озовава под автомобила. Затиснато е кръченцето му от едната гума. Според майката имали са голям късмет, защото малко преди това са влезли в магазин и са купили ето тези бутушки. Били са много здрави. Детенцето е пожелало да ги обуе и ето това така го е отървало от по-тежки наранявания. Но нека да видим какво разказаха очевидците, както и потърпевшите за този казус. Аз когато излязох от магазина, видях, че майката биеше по предния капак на колата, за да дръпне шофьора назад, да може да се стегли детето под колата. А вие разбрахте ли какво е станало, откъде е идвал? Ми шофьора излизаше от пряката и не е видял, че пресича човек на пешеходната пътека, реално. А вие сте подали сигнал? Аз подадох сигнал на 112, да. Детето пищеше просто ужасно. Аз за това излязах, защото в продължение на минута и нещо се чуваше пищене. А детето даже още не беше дигнато от земята. Смятайте, че е седяло под колата известно време. Добре, тук какво се случва на това кръстовище? И тук често се случват ПТП-та, защото всеки бърза за работа, никой не изчаква, не гледат пешеходци. Това си е редовно. Реално в града си трябва светофари, поне според мен. На такива главни кръстовища си трябва светофари. Аз работя в магазина, тук съм нон-стоп спирачки. Взех детето от градина, разходихме се, купихме нови бутушки за щастие, които се оказаха доста здрави и тръгнахме да се прибираме, буквално на кръстовището пред вкъщи. А прословутия шофьор беше за отдясната ни страна с десен мигач към нас да завива, следователно ни беше спрял и ние тръгнахме да пресичаме. И може би не си спомням една, две, три крачки. Направихме и с периферията видях предницата на колата в краката ми. И в следващия момент видях детето долу на земята. Почнах да я дърпам, видях, че не мърда. Детето започна да пищи. Почнах да бия по колата и да му казвам назад-назад, а той не знаеше къде се намира. Той даже не разбра, че има дете отдолу. В този момент имаше други шофьори, спряха колата и те започнаха да викат по него назад-назад. Накрая ни разбра, даде назад. Измъкнахме детето. То ревеше, пищеше. И така и после той се появи, започна да преговаря да не се обаждаме на органите на реда, да се разберем помежду нас и следователно ние отказахме. Супер бързо дойде линейката, взеха ни. За щастие няма счупване, има разкъсване и охлузване на пръстчетата на крака от самия натиск от гумата, защото беше и двата крака под гумата, но едното беше по-засегнато. Какво казвате, че го е спасило? Бутушите. Тоест, тя е била обула новите бутушки и това да, е спасило? Преди 10 минути, преди това купихме нови бутушки. Беше с маратонки, добре, че ги купихме, добре, че се ги хареса. Бутушките спасиха. Карат много бързо, не спират на пешеходни пътеки и мога да кажа, че не се вземат ама абсолютно никакви мерки. Аз имам 3 деца и всеки път им казвам да минават да заобикалят по улиците, покрай блоковете, но не и по главното шосе. Скоростта, ограничението е 50. Аз живея наблизо около 100-120 км. Карат? Да. Тук се кара с невъзможна скорост. И така продължението на този казус с полицейски инспектор Петър Григоров. Добро утро, да ни кажете какво ви казаха вашите колеги. Вие не сте били на место происшествието. Добро утро на вашите зрители. Искам да разкажа на 22.11 този месец, около 18.15 часа, в град Козлодуй е постъпило съобщение на телефон 112 за възникнало место происшествие на кръстовището на улица Стефан Караджа и улица Христо Ботев. Когато са пристигнали колегите на место происшествието, същите не са установили водача на место происшествието и са се отправили към спешния център, тъй като там
се е намирало детето, пострадало от пътно-транспортното происшествие. Сега, основното противоречие. Свидетелите казват, той не е избягал. Опитал се е да помогне. Дори е предложил на майката да я закара в спешния център. Според официалната информация на полицията, обаче, той е напуснал место в происшествието. Какво означава това? Напускането означава, когато водача не се намира на место происшествието до пристигането на органите на МВР, същия ще отнесе наказание. Значи дължен е бил да остане. Щом линейка откарала жената и детето в болницата, той дължен бил да остане тук на място. Да. Детето е прегледано в спешния център, като същото е с охлузвания по крачето и е освободено за домашно лечение. А какво е известно за шофьора? Той е на 29 години. Водача е без криминално минало, няма нарушение на закона за движение по пътищата и има кратък стаж от една година като водач на моторно превозно средство. Даже по-малко от една година, от миналия декември. Как си обяснявате, че се е случило всичко? Валяло е дъжд, било е тъмно? В тъмната част на деня се случва инцидента на натоварено кръстовище. Кръстовището се намира в централната градска част. Пътя води към централата, към Айцко Злодуй и е доста натоварен с интензивно движение. Защо обаче не му е взета проба нито за алкохол, нито за наркотици? Защото когато водачите напуснат место происшествието, не се изпробват за наличието на алкохол или наркотични вещества. Какво? Защо е толкова страшно? После сте го открили, след минути сте го открили. Не се тестват, тъй като презумцията е, че водачите, като се приверят за успокоение, употребяват алкохол. И поради тази причина не се изпробват. На водача е съставен административен акт за това нарушение, като това предвижда лишаване от правоуправление от 1 до 6 месеца. Най-вероятно според вас малкият му стаж е допринесъл за това недооценяване на ситуацията. Той каза, че като е било през тъмната част на денонощието, не е видял пешеходките, когато преминават по пешеходната пътека. Детето видял ли е? Казва, че не е видял детето. Видял е само майката? Само майката е видял. Благодаря ви. Така, този случай е сравнително ясен, с малък стаж е шофьорът, но глобата е някъде до 300 лева и така ще остане без книжка, може би до колко? До половин година. До около половин година, казват тук от полицията. Призовават водачите да карат бавно, а и от общината и от полицията ще вземат мерки тук да бъде сложен светофар. За това настояват хората, защото и през тъмната и през светлата част на денонощието се кара много тежко. Иначе детенцето ще остане 10 дни за домашно лечение. Не трябва да движи крачето. Да се надяваме, че такива случаи няма да се повтарят. Маргарита, благодаря ти. Трупаме случай след случай. Секам ситуацията, която описваме като война на пътя. Обувките в случая са спасили малкото дете и се сетих за една история от преди много години. Хемингуей се обзалага с негови приятели писатели, че ще напише разказ само с няколко думи, който е способен да трогне всички. Разказът е следният. Продават се детски обувки. Неносени. Нека направим така, че децата да носят своите обувки.